Здравейте хора, аз съм Fred Forwin, a.k.a. Zerocrati и днес започваме нова поредица Modded Survival. Всъщност не е нова, ние е първата ни поредица за тази година. Така, започваме сега. Добре, така започваме с това, ще ви покажа какво имам. Развих се, доста се развих всъщност. Доста, не е много, става. Така. Child's Diving Helmet, това ми е бронята. Child's Diving Helmet, Nightmare Chestplate, Nightmare Leggings, Nightmare Boots. Така виждате новия ми меч, Primordial Great Blade, Sapphire Shovel, Sapphire Pickaxe, Sapphire X и D-Bow. Това е много. Ето ми старите инструменти. Така, храна имаме 7 пържоли, Waypoint блокове, това е доста новичко, защото е от модовете ми. Но първо ще започнем да оправяме тук вътре. Едно по едно да оправяме. Имаме доста дърво, между другото. И ще ни трябва. И може би обратно също ще ни трябва. Тук ще го направя по един друг начин. Да хареса като дизайн. Ето така. Ако ви харесва, казвайте. Ако не ви харесва, казвайте какво да променям. Защото абсолютно нямам никакви идеи за дизайна и интериора в момента на тази тупка, отсечита тупка. И буквално е преносно, защото все пак първата вечер няма как да направя къща. По-нататък ще направим една къщичка. Няма да е голяма, но все пак си е нашата къщичка. Не бях снял доста дълго време, няма време, просто мързеше ме и такива причини. Сега тук ще го направя дърво от дърво, всъщност. Почваме сега да строим. Ето я къщичката. Знаете, че ще ми трябва работа в инвентарито. Така. Първо ще взема тези въглища, за да мога да изпека камъка. Надявам се тези да ви стигнат. 9 дървени въглища. Но първо, след като не сме оправили конструктора, но по-нататък. Сега ще отидем да потърсим. Ще идем да потърсим овце. Но ще използва waypoint. Някакъв. Я, прасе. Добре, брат, не бе. Не бе, брат. Що тъй, брат? Браво. Така. Тия шумове са много трасещи. Цялите. Sorry, YouTube. Да, направил съм си Game Rule, да не си губя инвенторито. Ще го именуваме Home Sweet Home. Няма нещо по-хубаво. Home Sweet Home. Добре, сега ще влезем вътре отново да си сложим малко обзавеждане. Тук ще има една, всъщност 3 масички. Едно точно тук и 5 тук. Ето виждате, вече може да се транспортувате. Ставате с Left Shift. Добре, тези още са с пектори. Този камък. И сега ще сложим вече в инвенторито и ще махна това дърво. Също първо трябваше да се направя често. Добре, whatever. Сега ще ви покажа още един хубав крафтинг айтем. Взимате често, вграждате го с дърво и получавате кабинет, т.е. кабинет, т.е. шкаф. И този шкаф мисля да го сложа тук. Ето виждате, като чествате. Ще приберем дървото вътре, пръчките, отдърт също, коблстоуна, не всъщност един стак коблстоун ще взема. Waypoint блоковете, люлек, това ще берем. Стълбичката ми трябва така. Да, бъгва се някаква кабинет, защото трябва ръчно да сложите. Ръчно да сложите айтемите. Добре, сега продължаваме да търсим овце, разбира се.
видим дали ще намерим нещо, защото ни трябва страшно за... Сме 3 овце ни трябва за легло. Една картичка. Супер. Чувам крави, чувам свиня, прасе, извинете. Чувам прасе, крава и обаче никъде не чувам са. Това е някакъв нов ход между другото. Лаги ми. Това е някакъв нов мод между другото. Ще им да го експорнем. Да го кафе. Май са от тези безликите. Има едни безлики същества, които са много тъв за убиване. Виждам вълци. Как си тия майко, набива на главния случай. Умря ли този? Да, убих се. Добре, супер. По-натам трябва... Искам да си направя книга, но... Айде, what the fuck? Къде си е циклоп? Ето. Този блок, който умря. Така. Новите вилите, да. Ей, нига. Нямам коинс, сори. Нямам коинс. По-нататък ще имаме да копаем. Доста. Да намерим материали. Материали, разбира се. Доста неща. Трябва ми кожа най-вече, книга. Май не намирам. Колко кожа спрах? 3 кожа, това не е нищо. Въобще не ми върши работа. Трябва ми повече. Поне 10 кожа. Като знам колко за книгата трябваше. Още кравички. Супер. Ще го бия с тук. Перфектно. Добре, този лък е вътре. Този лък е вътре, набива доста денече. Това са другите нови мобове. Изглежда като дървета. Взех си такова. Тук има още един. Пусни ми това. Майко, какво е това? Holy Top Seeds. Супер. Ей, там има кравички доста. Виждам аз. Ще да намеря после да ги... Добре, колко кожи? Про 6. Стига да е, това е малко. Мамка, аре краво. 7 кожа. Взех ли още една? Да. What the fuck? What the fuck? Не взех кожата, сериозно? Окей. 9 кожа. Всъщност вече. Трябва да се върнем сега, защото искам да видя тези чуя къде бяха с Copper Coins. Да видя ли може да купаеш от тях сега. Copper Coins имам 21 Copper Coins. Това е добре. Тук мисля, че видях XP, не. Ош, да. Така, сега те бяха те с информации. Те бяхте тук не знам, че бяха назад. Някъде тук бяха, обаче нещо не мога да ги намеря. Shit, bro. Копале по трол. Мама ти. Умри, бе. Това е другия нов мод. Тролчик. Мисля, че вече умре. Тук ли не? Това е тен, не. Добре, сега. Още трол, бе, стига, бе. Още трол, бе, майка. Копален трол. Крава я вълката, че съм да я убия. Фук!
Издава, добре хора, отново сме тук. Позирах за малко клипа. И сега отново сме тук в търсене на тези младежи, които ни трябва да си купим нещо. Тях обаче ги няма. Като че ли изчезнаха, не знам. Обаче сега трябва да си сложим waypoint. Така, не намерихме опции, което ми беше главният гол, който исках да направя. Но пък за сметка на това намерих доста кожа. И сега ще се сетна waypoint тук. Search. Search. Окей. Сега отиваме в Home Sweet Home. Вижте как тези waypoint-ове ги има тук. Така, нямаме легло, това е основният ни проблем. И сега ще продължим да правим тук къщата, разбира се, като промахнем тази папа. И сложим дърво. Ето тук, сложим дърво. Не помня как се правеше печка, но в другия епизод печка, т.е. не тази печка, която е тази си, обикновената, ами готварска печка. Защото и това го има тук, тези модове. Всъщност първо ще направим така. Сложим това тук. Така, ще махнем това тук. Тази факла също ще я махнем, но сега първо ще махнем waypoint блоковете, за да сложим един торч тук. И всъщност тук ще сложим, ще го направим така. Имаме изпечен камък, да, перфектно. Този шовел няма да ми трябва за сега. Ще сложим тук един стол, виждате. И ще сложим, обаче не знам как се правеше фрейм. Мисля, че беше с хартия. Мисля, че ми трябваше хартия. Ама може да се отвори. Така, сега да продължим с тази стена. Мисля да сложа пак дърво. Добре, шовела ще ни трябва. Силата на шовела. Така. Ето тук може да запалваме да посочим на блокче. Така, тук ще го направим с дърво. Отново. Виждате, лага го няма, въпреки че паника ми изписва, че имам 18 фокуса за момента. Добре, тази стена ще трябва да оправим. Това ще поставим така. Да, това е, както казах, това е първият епизод на моят Survival. Планирам доста епизоди да има. Според зависи, ако не ме домързи да правя другите. Но със сигурност няма да ме домързи, защото мисля вече да си снимам сериозно. Така, тук ще сложим така. Трябва да ми стикове. За колко градки? Ще направим 2 градки само, защото ще ми трябва две. Ето така. Перфектно. Сега тук също ще направим двете оградки. А може би така беше по-хубаво, но така е. И така ми харесва. Всъщност. Покрива няма да го правим, защото така, тук пода няма да го правим, сега поне. Добре, стъмнило се навън, предполагам, сега ще да видя, да. И пак не намерихме опции, което е супер тъпо, защото така ни се минава супер бавно времето. Хапна. Мисля за кожа, не за книга, мисля, че ми трябваше за книга сега, али забравя. Sugar cane-ове, мисля, че ми трябваха. Да, правилно. Мисля, че от Sugar cane трябваше. Обаче тук по дяволите никъде не виждам Sugar cane. Дали просто ще трябва да си читна една книга? Но не, мисля да не си читвам нищо.
седя тук. Ето, тук ще си седя. Вижте, колко е приятно. Вижте си аз малко. И си хапвам. Също сега не хапвам, защото... What the fuck, къде ми изчезна? Хънгър баровете се скриват като... Хънгър барът се скрива като седнеш. Хубаво. Всъщност зона ми трябва за друго, за да си направя канапе. Обаче трябваше да видя телевизор как се правеше, защото за по-нататъчните епизоди ще ни трябва, със сигурност. Мисля да направя един. Да покрасиме тази къща. Добре, тук за сега хубавичка си на къщичката, обаче отгоре нещо на кефи. И ще я направим една постен. Ще сложим такова палче така, отгоре, като помниче. Вижте как много харесва вече. Като едно хубаво помниче. Обаче това ще махна с тази тук. Добре, няма сега. Имаме ли торче от нас? Имаме и сега може да се окупаем малко, докато стане ден. От некратни тейбълове. Това е дърча ми трябва. Като мисля, ей тук. Абе, какво правя сега? Ей тук. Ей тук. Не бъде градинка. Сложим тя. Тя... Дърпокме. Ала, Трофейс. И тук ще сложим вода. Имам само... Holy Top Seeds. Супер. Това е хубаво. Добре, сега ще продължим тук надолу за минута. Тук ще бъде нашата мина. Дънжън. Май. Да, перфект. Намерихме си дънжънче точно под къщата. Къде ми беше дупката, която направих? What the fuck? What the fuck? Holy. Ето я. Ето я в нашата къща. Тук ще сложим. И тук виждам доста желязо. Това е хубаво. Желязото е доста добър ресурс. Поне тук с вече този фурнитюр мод. Така да го наречеме. Добре, там виждам нещо, обаче не знам. What the fuck? Не, объркал съм се. Ще вземем камъка. Като първо приберем тогава с инвентурата си. На платформата ще си направим тук. За да видим желязото. И да го изкопаем съответно. Добре, сега ще видим как ще се справим по време, защото не виждам как ще сляза долу. Ще направя стълбички явно. Трябва стълбички ще направя. Ето така. Добре, на кое ниво съм само ме интересува? На 49-то. Тук няма намерено нищо, освен желязо и въглища, може би. Сега съм доста по-надолу за това дънжън. Долу има ли вода? Има вода, обаче... Пак! Добре, безпити. Супер! Този... Това също доста добро. Аметист. Това мисля, че е аметист, да. По-нататък да си направя броня от аметист. Мисля, че се правеше броня от аметист. Колко аметиста брах? 6 аметист. Добре, това е хубаво. Може би най-хубаво, като не се случи това. За този епизод. Като случи ми това. О, май гад. Holy cow. Толкова много вода. Не, шивана вода. Фък, шивана вода. Добре, ще включим малко. Колко айрон само. Перфектно. Просто
Перфектно. Много, много желязно. Направо супер. И без това ни трябва доста желязно. Тук ако стъпа това... Исках още аметист, обаче не ми се получи. Намерихме все пак 6 аметист, което пак е добре. Блайнднес, сериозно. Блайнднес още не ми седи. Добре, взимаме си храната. Това може да повторим пак. Така. Всъщност доста хубави са тези модове, дават нов облик на Майнкрафта, на старият ни добре познат Майнкрафт. О, фак, лава! Holy cow! God damn it! Колко много лава пиял, бе. Добре, това е хубаво, защото ще ни трябва тука... What the fuck? Лимонит, майко. Това ще че ли е лимонит? То лимонит може да прави само инструментът на нов. Мисля, че е лимонит. Да. Лаймонайтор. Доста добро. И се среща често като бъдещата. Може би най-рядко ще намерите Чейтор и Аметистор. Също и Файер за повече. Не помня за какво текста. Въглища, защото и без това ни трябва. Те са ресурс, който не ви трябва. Направя една пътечка. Значи там. Въглищата, да, наистина ни трябва. То доста. Има една супер безполезна руда, която е като изглежда като въглищата, но малко по-черна, но това не да кажа. Но от нея май не може да се направи повече, защото сложих на печката един ден, когато играех, ще на стария мой сервера, който не бях точно, нали? Сложих един ден в печката руда и нищо не ми казва, че мога да се кръстопи. Дори не започна да се кръстопява, което е супер глупаво, защото не знам, за нея горната, мисля, че тая. Това е една руда, за да е в Майнкрафт, би трябвало да мога да се кръстопи, не? И въобще да се кръстопява, какъв е смисъл тогава да е руда. Добре, тук си направите така. Тук чуете, а това май са въглища, всъщност. И как те? Мисля, че са въглища. Сега ще навърши. Няма много такова безполезна руда, която не знам какво това. Не знам как да използвам. Ако някой да знае как се използва тази руда, ако я намериме, ще ми каже в коментарите да пише. Или да ми пише налично. Добре, всичко се гледаме. Просто желязо май бях. Не, това не е желязо. Бях желязо? Това е желязо. Значи, може да напишете също в коментарите за кой мод. Докато сетите мод за 1.7.10, който да добавя точно survival. Защото не се опитам да добавя, защото няма път не крашва. Добре. Това е много. Добре, да видите на кое ниво съм. 27 ниво. Сериозно ли? Мега тъп тук е. Лимонит. Да, намерихме лимонит. Пак. Казах ви, че тази руда се среща мега често тук. Тя е като въглищата. И от нея единствено може да изпрати инструменти. Като кирки, лопати, меч не знам дали може, не съм пробвал. Това са въглища, предполагам.
чувам някакъв моб някъде. ОМГ! OMG! What the fuck? Redstone. Това е голд там, май. Добре, перфектно. Ой, аметист! Перфектно! Перфектно! А това това не е желязо, не е голд, е майка. What the fuck, бе? Добре, това там не е желязо. Поне така мисля. Съм нужно да проверя. Стига де. Само се на кефик, че ще е голд. Фък. Оп, дяволите. Това било голд, май, бе. Това е било голд. Или лимонит. OMG. Whatever. Нека видяхме. Там има метис. Ще го взема. Опитваме да ставим по безопасен начин. Като виждам супер много лава тук. Така, важното е, че сме направили това, за да не си губим айтемите, като умрем. Да. Сега ще питаме да стигнем до този аметист по най-безопасният начин. Ето го, супер! Добавихме си доста аметист, който ми е доста важен, поне за мен. Трябва ми много, като... Добре, колко събрах? 10 аметист. Не кой знае колко, ама пък ето я тази руда, която ви казвах. Която е супер безполезна. Мега безполезна по-точно. Сега ще слезаме, да изкопаем и ви кажа точно как се казваше, защото нали, нямам си на идея как се казваше тази руда. Как се казваше Руниум. Който ми каже как по дяволите работи тази шивана руда. Да, много е кефи. Много е кефи да разбера какво по дяволите този той. Тази руда. Тук може би е нещо яко. Все пак, щом е тук този мод. Това от Eternal Cells. Там виждам гол. Който е супер. Защото ми трябва гол. За златни ябълки. Просто вярвайте ми, тук ми трябва златни ябълки, със сигурност. Не, всъщност да, и легендарния ябълки става също. Легове. Леговете ще ви трябва доста тук. Стига да само 2 голд ли? Ега ти. Стига да ти се възикаш на малко. Добре, май ще дам долу. Ау. Това май болеше. Добре. Сега да видим какво има тук. Искам да търся диаманти. Need diamond. Need diamond, както ми. Лапи служули. Супер. Май няма, сега лапите. Добре. Добре, още малко айрон. Перфектно. Да продължаваме там. Искаме тук да се кача. Виждам и редстоун, който ще ми трябва по-натам. Така, сега да видим тук какво ще направим. Изкопахме това желязо. Всъщност колко желязо имам? 31, а не това лимонита. 40 желязо. Перфект. Перфект просто. Просто направо се кефя на макс.
40 желязо. Перфекто. Ще ни свърши доста добра работа с това желязо. Всъщност искам да направя блокове от него, за да мога да го направя на хладилник. Хладилник да си направя в него. Тук вече въглища, още желязо, перфектно. Супер. Само J Tor не се намира още. Но добре, ще намери него. В по-нататъчните епизоди ще ви покажа точно какво е J Tor. 40 колко и 7. Добре, перфектно. Просто перфектно. Така, сега. Нямам повече между другото пъти. Добре, но това е хубаво, защото имам добре всички това. Така. Виждам още желязо. Ниво 16. Лимолит още. 15, 13, 12, 11 ще почне да сърся. О, да. Това е хубаво. Просто... още аметист. Перфектно. Какъв съм късметлия днес, просто не знам. Чуе за това ще бъде този епизод. Просто да ми се кефите на макс. Виждате направихме доста аметист. Всъщност не доста, 18 аметист. Защото този аметист ще ми свърши супер работа. Това май аметист ли е тук? Аметист че перфектно. Просто перфектно. И редстоун, лапис, перфектно. Направо перфектно. Получите доста добро за първия епизод. Перфектно просто. За да може всичките ми първи епизоди да бяха толкова добре за развиване. Много добре се развивам. Добре, ама този просто става перфектно. Още редстоун, перфектно. Супер. Просто този редстоун успява да може да си направя easy crafting table. И дай! Перфекто! Просто перфектно. Просто перфектно. Хора, ето сега ще ви покажа диамантената руда, за да не кажете после, за да няма хейт, че бил съм си чит на диамантите или всякакви работи. Добре, сега само че първо ще махнем нещо. Какво да махнем? Ще махнем. Руния мор, защото не ми трябва. Също сидовете ще махнем. Колко диаманта ще съберем? 4 диаманта, да. 4 диаманта, перфектно. Върши работа. Гол. Супер. Значи, много добре. Много добре. Супер добре даже. Мега добре, по-точно. Така, сега, но там няма нищо. Продължаваме да се. Падахме в зоните. Дънжън. Дънжън. Или не? Това съм го. Да, това съм го чупил. Мамка му. Добре. Още от Руния мор. Трябва да си сложи шепет крафтинг. Ще видя какво ще бъде. Сигурно за втория или третия епизод. Ще имам вече шепет крафтинг. След това, какво е? Това гравел е. Симони, томага. Новата какво си? Какво е гравелто? Това много гравел. Да ми взема айрона. Имам ли малко, това не е проблема. Един стак айрон човек вече и направо се кефиме на суп. Кефиме се на макс. Ето ми от тук виждам нещо. Това е лимонит, мамка му, писне ли това лимонит? Добре, няма да купая това лимонит. Искам просто да... Добре, тук май... и обсидиан има. Ще ми трябва от обсидиан. Ще... Не.
сега ще ни трябва да подготвим за портал към Недъра, който ще направим във втория епизод. За да не ви е безинтересно. Втория епизод малко, където тук има лава. Стига да е... Защо? Защо? Лък, сериозно ли? Трябва ми обсидиан и сега баш... Взехте го това обсидиан, аз нямам място на... Супер! Нямам място в инвентара. Не бах тъп, трябваше да си направя рай. Добре, това дърт не ми трябва подяваме. Взехте го. Сега се получава много добре, защото водата тук ще превърне лавата в обсидиан и ще имаме доста. Взехме този пил. Тук просто има доста пил, защото ви трябва поне 11 обсидиан. 11-12 някъде. За да можем да направим портал към Недъра. И да търсим линия мор. Също не линия. Това е... Как беше? Flame линия. Какъв беше? Това овче, което търсим. От самото ви. Добре, пак много съм учени за сега. Ще изберем. Преди да изберем. Евентуално. Трябва да се сложим на един waypoint тук, със сигурност. Вземем два waypoint-а, който ще стане тук. Мисля да инсталираме къмпинг мост, така наречен. Така, за да можем там има лава. Колко обсидиан събрахме? 11 обсидиан. Добре, малка лава. Защо? Не. Заляхме на пук. Там виждаме. Там е редстон. Тук има един стак редстон. Перфектно. Добре, много добре. Това, което направихме, първият път. Тук също виждам доста редстон. Там мисля, че ви забелязвам нещо. Ще видим, това там. Какво ще намерим там. Надявам се твърдо на диаманти, но... Намерихме вече 4 диаманта. Ако успеем да намерим още, това ще е доста голяма сметка, трябва да продавам. Не да слагам точ. Това точно си открепям. Така. Сега. Това изглежда супер скъпо. Правим това мост. Това ще паузирам клипа и ще се върна след като направим мост. И ето хора, обратно отново сме тук. Направихме мостчето, както виждате. Но мисля, че не намерих абсолютно нищо интересно в този ден. Като включихме може би 4 диаманта, 17 аметист и 6 злато и 31 айрон, 64 айрон. Също имаме май повече, 54 и 1 всъщност. Но всъщност основното беше, че не можахме да намерим абсолютно нищо интересно след този мост. Щупат това. Така, сега продължаваме. О, какво е това? О, това е Рубик. Майче е Рубик това. Добре, аз нямам никакви айтеми, човек. Нямам абсолютно нищо. Като да ми послужи да... Трябва да си използвам дървото.
мисля, че е Руби. Руби Ор. А не, Розит. Розит Ор. Червена ябълка. И също силното дружество, което е Лимонит. Също лимонит, сигурно. Не знам, сега ще видим. Какво предстои. Приятно, да, обаче тук винаги има някакви супер кабини тук. Сега ще трябва да се включим догоре, обаче върна малко камък пари на това. Трябва доста камък. Не срещнах никакви мобове, абсолютно никакви мобове не срещнахме тук. Но като че ли аз така се радвам, че не срещнах мобове, защото са супер гадни някои мобове, супер трудни са за бой. А тук, стига пак ли? Първо и горе. Някои мобове са мега гадните. Това е желязо. Да. Две желязо. Сериозно. Добре, сега продължаваме нагоре. Как сме? Може някъде да си сложим waypoint. Да се върнем в къщата. Добре, тук лага ми малко, може да забелязате. Ето тук ще си сложим waypoint. Ето тук ще си сложим waypoint. Къде сме waypoint камъните? Тук, за да можем после да ресърчваме тук. Чувам някъде клон. Чувам клон. I hate you. I hate клон. Къде си бе тапанар? Сериозно ли? Фак. Да, разбрах, че тук е. Майка тема мъжна. Къде си? Къде си, малка ти? Може вижда някъде тук. Какво е мъжно? Искам да намеря тези кончета, защото може да ми пуснат супер як айтем, който е като оръжие. То си е оръжие, да? И ако не пусна това айтем, просто само сега. Не го виждам никъде просто. Картинката не го виждам никъде. Ето тук. Оу, what is this? What's this? Goddamn. What's this? Лимонит, стига да е. Затова ли се бахтах? Това аз малко. Аметист. Перфекто. Още аметист. Това много добре. Още 3 аметист. Всъщност имаме вече 20 аметист. Това направо е перфектно. Това горе е голд. Музика. Право супер. Дай да видим клоните някъде и направо перфектно. Много мразя това. Каунтър. Връщаме се. Не можа да намеря клона. Но сега продължаваме се връщаме. Не сме по waypoint-а. Let's go in the phone. Сега трябва, първото, което трябва да направим, е да претопим абсолютно всичко, което намерихме. Ще сложа този обсидиан тук. И сега ще претопим това желязо. Един стак желязо, да видим дали ще се претопи като хората, защото може да ни свърши нещата за претопяване.
трябваше ми чест, сега ще направим един чест. Всъщност това ще бъдат. И така, сега тези честове ще ги сложим тук. Сложим на тук аметист, розит, златна руда, рунилор, гранит. Така, holy top seeds. Просто не знам обаче пред къщата ни някъде имаше ли от вода. Ето тук точно вода. Просто перфектно. Добре, не ми се налагаше да използвам меча, което е много добре. Так, сега ще си направим нашата градинка. Ще направя една кофичка. И може би ножици, за ако намерим си. Сега ще използваме част от желязото, за да си направим мотика. Хубава мотика, която ще ни трябва да влезе. Тук ще сложим още токове, за да става стено. Така, мисля, че ще е супер. Така, така, така. Стикс нямаме, това е лошо. Сега ще си направим 5 стикс. Няма да си купя диамантите за това. Ще го сложа тук. Ще си направим камена. Ще ни трябва тези планкове. Ей, сиговете ми няма, сега ще си намеря един сиг. Тук на второ. Добре, не ми пусна сиг. What the fuck? Пусна сиг вече. Перфект. Да видим какво ще се получи. Добре, насъдихме всичко. Мисля, че така всичко насъдихме. Лазурит и редстоуна ще сложим тук. При тях ще сложим колстоуна. Въглищата също тук. Сега да видим тук колко желязо се изпеква. 16. И да, хора, това е всичко за първия епизод. Надявам се да ви е харесало. Ако ви е харесало, сабскрайбнете се, лайкнете клипа и така. Ще се видим на втория епизод. Чао!